Бих искал да благодаря на организаторите на тази конференция, тъй като в тази зала са събрани много експерти в областта на националната сигурност. Немалко от тях имат конкретен опит в българските институции, видяли са отблизо как те функционират и са наясно, че може би това, което го теоретизираме и го четем в учебниците, доста силно се различава от това, което реално се случва. Според мен един от големите проблеми, които трябва да си обясним и да разберем, е кога ние казваме ние и кои сме ние. Ние сме тези, които са в залата, ние сме тези, които са на Дондуков 1, ние сме тези, които са на Дондуков 2, ние сме тези, които ходят да гласуват, ние сме кметството във Варна. Значи поставянето на ние някак си обезсърчава обикновения човек, който слуша и си казва след време, ами всички вие сте маскари. Преди ден и половина имах едно много обширно интервю в Епицентър. Разбрах, че не малка част от вас са го чели. Имах идея това да бъде основата на доклада ми, но вчера го преработих изцяло и не считам, че е нормално да повторя това нещо, което така или иначе го има в интернет и може да се прочете. Ще се опитам да дам една друга гледна точка по въпроса и по темата, която ми е дадена. Обикновено никога не чета от лист, но този път реших да сложа всичко това на хартия, тъй като да говоря, и ще имам възможност да говоря по-бързо и да ви кажа това, което мисля. Моят доклад са, как да ви кажа, несрещани мисли по темата, които имат за цел, особено в тази аудитория, да поставя въпроси, които ме вълнуват и се надявам, че вълнуват и останалите, които са в залата. Идеята ми е да предизвикам дискусия в края на конференцията, в която ще можем да обсъдим тези повдигнати въпроси. И така. След 24 февруари 22 година светът се промени окончателно. Път назад няма. Дали се осъзнава този факт? Очевидно, че не от всички. Един от най-големите проблеми, с които се сблъскваме в наши дни, е загубата на субектност на човека. Редица коментиращи въпросите на националната сигурност не правят изключение. Дългите постоянни повтарени словосъчетания като демокрация, граждански права, национален суверенитет, пазарна икономика, свобода на словото, национален интерес, международно право, национална сигурност и други не позволяват уверено да твърдим, че редица експертни, аналитични и оценъчни продукти са обективни, а не манипулирани. Или просто са само клиширани лакърдии. И дали са независими? Дали безусловно и обективно разкриват позиции, които защитават българските национални интереси. България в медийното пространство понятието независим експерт често е изпразнено от съдържание, поради това, че той нерядко е обвързан с финансирано от чужбина НПО. Естествено, по презумпция разузнавателните и контрразузнавателни структури би трябвало да имат в разузнавателните и контрразузнавателни структури би трябвало да има експертиза, която е изцяло финансирана от държавата и е независима. Дали днешните български специализирани институции притежават достатъчен експертен потенциал е въпрос, който няма категоричен и недвусмислен отговор. Проблемът е, че специалните служби стават все по-политизирани и тяхната информационно-аналитична продукция се моделира с цел да удовлетвори текущите потребности на управляващите, а началниците да запазят своите постове. Но това е процес, който се наблюдава в много страни по света. Геостратегическата среда, особено през последните месеци, се промени и продължава да се променя радикално. Нейната висока непредсказуемост затруднява точното регистриране и селекция на новопоявилите се тенденции, които с времето имат потенциал да влошат рязко параметрите на нашата национална сигурност. Но български народ казва, в мътна вода най-лесно се лови риба.
Добавам, че независимо каква е водата, само добър и екипиран рибар може да се радва на хубав улов. Поради липсата на стратегическо разузнаване в България и отсъствието на критичен обем експертен потенциал, не се наблюдава изпреварващо детектиране на зараждащите се принципи в организацията на живот, за които страната нашата не е готова. Предугаждане на предстоящо формиране на дадени реалности в международните отношения, форми на управление на глобалните финанси, информационни политики и форми на организация на съзнанието на населението на страни, които влизат в полезрението на нашите интереси. Едно е сигурно. При радикално променяща се геостратегическа среда, за да бъдат защитени националните интереси, са необходими професионални и радикални действия, които в предишната предсказуема и почти статична обстановка трудно биха могли да бъдат резултатни. Преди векове окованият роб е бил по-субектен от днешния консуматор на хамбургери и бира пред телевизионния екран. Тялото на човека може да бъде оковано, но рабовладелецът не е могъл да подчини неговото съзнание. Спартак и Прометей са символи на субектния индивид. Не е случайно, че името Прометей на старогръцки означава мислещ предварително. На нас, българите, през последните 30 години ни липсва точно това умение – да мислим предварително. На немалка част от експертите по национална сигурност, мисленето им е програмирано с цел достигане на конкретни извори, които форматират последващи действия. Правят се извори, които не излизат от идеологизираната либерална когнитивна матрица. Когато един експерт влезе и заседне в евроатлантическата ценност на система, той се превръща в елемент на въпросната система и започва да обслужва, загубвайки своята ментална независимост. В личен план си осигурява спокойна кариера и материални бонуси. Ограничителната либерална когнитивна матрица определя правилата и менталния фундамент, върху който се произвежда аналитично в информационната продукция. По този начин се задава предварително правилния резултат, а в последствие правилното, в кавички разбира се, вземане на решение. Днешната схватка между глобалните фактори е война на полето на аксиомахията, която е борба на ценностни системи. Свеждането на всичко до икономическа конкуренция и редуциране на проблема. Практиката да се ползва науката и информацията за идеологическо прикритие на геостратегически и политически проекти е доста стара. Манипулирането на информационно-аналитичната продукция с цел управление и манипулиране на света съществува и това го наблюдаваме ежедневно. Но това означава, че има изградени и функциониращи механизми на зависимост на науката, деликатно казано, от експертен клуб на бенефициенти. Механизмите са пределно ясни. Идейна зависимост, материална зависимост, клиентелизъм, кланова зависимост, статусна зависимост. Дали анализираме реалния свят или неговия симулакър? Това е въпросът. Дали сме потънали във виртуален свят, който няма оригинал? Коя сигурност на България обсъждаме? Тази в реалния свят, който живеем, или тази във виртуалното североатлантическо пространство, което се свива днес методично? Колко от нас са чели член 5 от устава на НАТО? Той дава ли достатъчна гаранция за нашата сигурност, да затова за 30 години превърнахме нашата сериозна и добре въоръжена армия в бутиково военно формирование? Българската армия при 30 години беше съизмерима с тази на Гърция, а днес да погледнем актуализираната стратегия за национална сигурност на България, прията на 14 март 2018 година. Тя е с времеви хоризонт до 2025 година. В точка 8 е записано: рисковите и заплахите за сигурността на Република България и нейните граждани до голяма степен съвпадат или са сходни с тези на другите страни от Европейския съюз и НАТО и на организациите като цяло. Формулировката е обтекаема и може да се тълкува многовекторно. Днес е очевидно, че глобалните и регионални държави, които са членки на Европейския съюз и НАТО, имат разнопосочни и даже и антагонистични национални интереси, които в кавички не съвпадат до голяма степен с тези на останалите по-малки държави. Не е случайен процесът Брексит, който се вписва отлично в британската стратегия Глобална Британия. След 24 февруари 2022 година, светът се намира в точка на бифуркация, даже по-скоро на полифуркация. Тогава как може да ползваме същите стари формулировки, които не отчитат геополитическия разлом в света и зародилите се нови мощни глобални и регионални тенденции?
Геостратегическата среда не е относително статична, както преди няколко години. В наши дни тя е изключително динамична. Най-добрият сензор за регистриране на и анализиране на средата, в която живее и предстои да живее българския народ, е стратегическото разузнаване. То работи с разузнавателни признаци и ползва научни достижения. Разузнавателните признаци се улавят прецизно от професионалисти в сектора. Първо, трябва да имаме ясна представа за това какво се случва в света и къде сме ние в оформящата се нова геополитическа мозайка. Геополитическият код на България е локален и тази възможно най-слаба позиция ни прави предразположени към относително лесна манипулация от страна на неприятели, приятели и съюзници, които имат регионален или глобален геополитически код. Евроатлантическата когнитивна матрица ни държи стерилен кувьоз, който ни пречи да разсъждаваме трезво и да дишаме свеж въздух. Генерал Шарл де Гол бе казал преди време приблизително следното. Ако ще влизам във война, то искам тази война да е моята. В чужди войни не искам да влизам. И Франция излезе от военната организация на НАТО на 21 февруари 1966 година. За генерал де Гол тази операция стана последната най-важна битка за защита на френските национални интереси. Франция остана само в политическата структура на Североатлантическия съюз. Войната, която води НАТО в Украина срещу Русия, дали е нашата българска война? Аз лично считам, че тя не е нашата война. България е принудена като член на НАТО и Европейския съюз да участва в реализирането на англосаксонската геостратегия срещу Русия и Китай. Един нагледен пример. Всеки щогоди приличен експерт знае, че стремежът от 200 години на англосаксонското цивилизационно ядро е да овладее и контролира акваторията на Черно море. Постоянно повтаряната мантра за руска заплаха в Черно море през последните години на практика обслужва 200 годишната цел на англосаксонците да владеят и контролират черноморската акватория. От известно време Румъния и България включват руската заплаха в своите официални документи, касаещи тяхната национална сигурност. НАТО иска да ни защитава от Русия, но не компенсира тежките икономически щети, които търпим в резултат на нашата солидарност с англосаксонската геостратегия в нашия регион. Да не говорим за военните рискове, на които подлагаме собствения си народ. Турция като черноморска държава, която е член на НАТО, не счита Русия за заплаха за своята териториална цялост и не се солидаризира с НАТО. Ердоган преди два дни нарече братя Путин и иранския президент. В замяна на това инкасира сериозни икономически ползи от динамичните двустранни руско-турски отношения. Турция, България и Румъния са членки на НАТО, но очевидно имат различна национална, експертна и управленческа оптика, през която разглеждат Русия. Както казах преди малко, не всички осъзнават последствията от промените в света след 24 февруари. Светът вече окончателно и безвъзвратно не е еднополярен. Той не се регламентира от набор правила, измислени и наложени през 90-те от САЩ. Днес да приемем императивно, че масово всички по света спазват международното право е много рисковано. Последното редовно се ползва или неглижира избирателно от глобалните или регионални фактори. Естествено, в зависимост от тяхните интереси и геостратегически проекти. Международното право е поставено в реанимационна зала, особено след войната в Югославия и появата на квази държавата Косово, която се вписва прекрасно в геостратегията на Балканите на тогавашния безспорен глобален хегемон. После се появиха казусите Ирак, Либия, Сирия, Крим и така до наши дни. Но кутията на Пандора бе отворена в Косово. Организирането на преврати тип regime change, наричани поетично цветни революции, се интерпретира по два коренно различни начина. Първи, промяната става в резултат на волята на народа и обективния ход на историята. Втори, става въпрос за организиран и задколисен фактор. Става въпрос за организиран от задколисен фактор преврат, съгласно методиката на Джозеф Най. Има и наръчник по тази тема. По този начин има две коренно различни интерпретации за едно и също събитие. За да говорим за днешната национална сигурност на България, задължително да направим обективна оценка на ситуацията, в която се намира нашата страна. Подчертавам, оценка. Необходима е обективна оценка за днешното състояние на българската държавност. Ако ние не можем да направим тази оценка, много трудно ще вървим напред. Вероятно оценката няма да ни хареса,
А тези, които не са волеви личности и са по натура песимисти, може и да се отчаят, ама много. Необходима е обективна оценка за мястото на България в глобалния геополитически пъзел, който в момента бързо се пренарежда. Ще се опитам да напусна наративът, който е стандартизиран обикновено в подобни случаи в рамките на официалния евроатлантически и либерален коловоз. В множеството документи, касаещи националната сигурност, фигурира понятието демокрация и съответното множество от производни клишета, което следва автоматично. Днес понятието демокрация се е превърнало в ефемизъм. Нещо като математическа лема, която не е полезна сама за себе си, а служи за доказателство на други твърдения. Съдържанието на понятието демокрация зависи, както показва практиката, много от географската точка и цивилизационната проекция. Зависи за коя държава става дума. Дали тя е с локален, регионален или глобален код. И в коя геополитическа орбита се върти. Това е началната точка, която определя коефициентът на деформация на изготвените национални оценки и анализи. Може и да читаме, че демокрацията е най-съща в САЩ, Франция, Япония, Индия, Мексико, Албания или Индонезия. Очевидно, че не. Навсякъде се наблюдава национална специфика, която не може да се стандартизира и да бъде универсална за всяка една държава. Всяка една цивилизация, понятието демокрация има своята неповторима специфика. Един от големите проблеми на българската национална сигурност е, че все още не сме направили обективна и честна оценка на така наречения демократичен преход след 1989 година. Нямаме отговори на това как се отрази мероприятието перестройка в началото на 90-те, когато се полагаха основите на демократична България, на нейните държавни институции, на нейните силови структури и специални служби. В началото на 90-те се опитвах да разбера как се извършва контрол на специалните служби в утвърдените демокрации. Бях силно изненадан, когато прочетах в аналитичен документ, че в Великобритания специалните служби се контролират от специална парламентарна комисия в състав от 6-7 депутати. Парламентаристите се избират лично от премиера, независимо от политическата им принадлежност. Групата се свиква и заседава само по решение на премиера и се обсъжда теми, определени пак само от премиера. Практиката показва, че реалната форма за функциониране и контрол на специалните служби зависи от държавата. Да си представим няколко концентрични окръжности. В центъра с най-малък радиус е тази, която олицетворява конституцията на страната. Следващата с по-голям радиус за законите на страната. Третата по големина са нормативните документи, регламентиращи дейността на специалните служби. Накрая четвъртата окръжност, която е най-голяма и с различен радиус за различните демократични държави, се нарича съществуваща практика. Никога не си задаваме откровени въпроси и не търсим неудобните отговори за реалните механизми, които функционират у нас при селекцията или антиселекцията на българския политически елит и съответно управленческите кадри на най-високо институционално ниво. Въпросните механизми са преко свързани с сигурността на България. Едва последната година, при формирането на последното българско правителство, успяхме да видим по един експлицитен начин как се кадрува кабинета на Дондуков 1, как се търси мнозинство в Народното събрание чрез финикийски поголовен морален катарзис на депутати от най-различно парламентарно представени партии. И естествено, нескритото участие на едно посолство, което също в последно време не се старае да бъде малко повече по-куртуазно. Има ли фактори, които пишат сценарии за разиграване на демократичния политически процес в страната? Тези фактори са чужди или национални? А дали чуждите фактори използват местни авторитети и олигарси за прекарване на свои интереси? Тези интереси са на транснационални корпорации или на конкретни държави? Защо в Народното събрание имаме 240 депутати, а не 120, например, поради относително малобройния електорат? Теорията на хаоса показва, че колкото повече са депутатите в парламента, толкова по-лесно той се хаотизира и толкова по-лесно се крият центровете за манипулиране на депутатския корпус. Ключов въпрос, на който трябва да имаме задължително точен отговор, е отново – как се стигна до 24 февруари? Без съмнение, началото на процеса е след разпадането на СССР и пълния погром на руската държава, както и последвалото взривно разширяване на изток на НАТО. Кога Русия започна да се готви за реванш? Читам, че началото на подготовката за връщане на загубените първоначални геополитически позиции на СССР започва през 2000-та година, когато Москва умиротворяваше Чечения.
Когато в Грозни се възцари мир, Владимир Путин обеща на чеченците просперитет, а на Запада бумеранг. Мотивиран от западното задкулисно участие във войната в Чечения. Трябва да сме наясно, че специалната военна операция не е предназначена толкова за Украина, а се фокусира предимно върху световната геополитика и глобалното разпределение на силите след 20-30 години. Време, в което ще се реши нашето бъдеще. Ако имаме поведение на книжно корабче, влачено след пороен дъжд в мътен планински поток, не ни чака хубаво бъдеще. В този момент за България от жизнено значение наличието на стратегическо разузнаване, с каквото не разполага нашата държава. То трябва да може да формулира и фиксира структурата на метасценариите. Верига от сценарии, определящи формата на политическите глобални операции, които обезпечават реализация на целите на даден глобален или регионален фактор. Тази сложна задача може да се реши само от национално стратегическо и концептуално разузнаване, чието формиране като институция не е в интерес на съюзници, приятели, партньори, противници и врагове, защото ще работи само и единствено защита на българските национални интереси. Каква е ползата от стратегическото разузнаване? Именно то е призвано да вижда какво ще се случи в най-близкото и по-далечно бъдеще в условията на формиращия се многопроектен свят, наричан още многополюсен. Едно от най-важните стратегически задачи е преодоляване на демографската криза в България, тъй като при настоящите тенденции ще възникне въпросът за управляемостта на някои особено ценни територии, например като Сакар, планина и Родопите, които със своите водни ресурси са от регионално значение на Балканите. Биополитическият суверенитет на страната е с екзистенциална важност. Неговото разрушаване е една от най-големите заплахи за нашата национална сигурност. И накрая, понеже е логично да ми запитате, добре, ей, какво предлагаш, ще изборя накратко най-належащите стъпки, разбира се, според мен, които трябва да предприеме нашата държава. Първо, спешен порядък към Министерски съвет е необходимо да се създаде звено за стратегическо разузнаване, което да се съсредоточи в изготвянето на аналитична и прогностична продукция, ползвайки всички информационни канали, с които разполага държавата. Така в момента липсва. А тя трябва да циркулира по институционалните върхове на българската държава. Въпросното звено може да се формира с участието на 4-5 доказани експерти със сериозен стаж в специалните служби, от 2-3 опитни дипломати от Министерството на външните работи и 2-3 експерти от академичната общност. Стратегическото разузнаване може да се приюти в реформирания съвет за сигурност към Министерски съвет или да се оформи като самостоятелна дирекция в Министерски съвет на пряко подчинение на премиера. Предвид резката промяна на геостратегическата среда се появяват възможности за нестандартни ходове, които могат да се окажат ключови инвестиции за бъдещето на България. Имам едно предложение, което вероятно ще изненада много от вас. Иницииране на стъпки за напускане на военната организация на НАТО по формулата на Шарл де Гол и оставане в политическата структура на Североатлантическия съюз. Искане на статут за наблюдател, подобно на Унгария, Съвета за сътрудничество на тюркско-говорящите страни. В организацията представители на България могат да бъдат, например, изявени политици от ДПС, които ще бъдат прияти определено дружелюбно. Преоценка на нашата политика по отношение на Турция. Излизане от формулата България-Турция през призмата на личните отношения между Борисов и Ердоган. И рестартиране на двустранните отношения на нова принципна основа без преекспонирани личностни проекции и индивидуални бонуси. Динамизиране на връзките между София и Казан. Ускоряване на процеса на побратимяване на български градове с градове в Татарстан и други подходящи републики или автономни области на Руската федерация, които живеят наследници на двете исторически български държави в Евразия. Рязко ускоряване на българско-китайския диалог и наваксване на пропуснатите възможности и ползи от Борисов преди около десетина години. Разкриване на нови фериботни връзки между Варна или Бургас с пристанища в Донецка, Запорожка, Херсонска и евентуално Одеска област. В момента това е невъзможно, но точно сега може да се планира подготвителна работа и конкретни наработки. Изработване на радикално по-смела политика по отношение на българските общности в чужбина.
Динамизиране на двустранните отношения с Косово и дипломатически усилия за признаване на българското малцинство. Откриване на културен център в Призрен. Знам, че тези предложения ще бъдат оценени най-малкото като екстравагантни, но времената са такива, че печелят само смелите и упоритите. Такива, дето не знаят, че нещо не става и го правят. Не разполагаме с много време да се колебаем и да проявяваме нерешителност. Една държава може и да бъде в криза, но може да е с политика катастрофа. Не дай Боже да стигне до колапс. България отдавна е в криза. Мисля, че днес не наблюдаваме институционална, политическа, икономическа, културна и демографска криза у нас. Ние неусетно се доближаваме до третата фатална фаза, наречена колапс. България загива в цивилизационно-органичен смисъл. Темерите, върху които изградена българската нация, са взривени. Нашият културен канон бързо се доразрушава. Ние сме полегнали върху отломки от нашата същност. А без идентичност не съществува нито суверенитет, нито просперитет. Нацията само гасне. Благодаря ви за вниманието.